След малко ще се върнем отново в пленарната зала. Сега обаче отиваме към кулоарите, защото пред камерата ни е Иван Димитров от Демократична България. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Радвам се да ви видя. Чувам ви добре. Надявам се, че и вие мен. Сега, кажете ми, ще подкрепите ли законопроекта, който Продължаваме промяната внесе? Някъде бях чела, че всъщност сте го изготвили заедно, Демократична България и Продължаваме промяната, но пък те са го внесли самосиндикално, като единствени вносители, което породи малко възможности, как да го кажа, за спекулации в медиите. Да, ми то работата на медиите е точно това, да могат да анализират. Действително, законопроектът за КОМПИ беше първоначално изготвен от Демократична България, беше внасен даже в 46-то Народно събрание. В настоящият парламент, след проведените разговори, които имахме с колегите, беше изготвен план, по който различни групи да работят по различните части на законопроекта. Това, че е внесен от Продължаваме промяната, беше просто едно недоразумение, чисто техническо, но аз не мисля, че това е нещо, което да е проблем. Кажете ми, ще подкрепите ли тяхната номинация? Тя ще стане ли ваша обща на Бойко Рашков, който да оглави антикорупционния орган? Христо Иванов изрази, разбира се, позитивите и нагласите в положителна насока. Да, ние сме имали многократно възможност да даваме оценка и на работата на Бойко Рашков. Мисля, че още по-рано е ясно, че ние нямаме проблем с господин Рашков. Той е човек, който не се страхува да си свърши работата, не се страхува да се изправи пред предизвикателствата. Така че, ако това бъде кандидатурата, която най-вероятно ще бъде, то ние ще я подкрепиме и мисля, че това е отдавна ясно. И към другата тема, големия скандал от вчера следобед, решението на Конституционния съд за Станислав Тодоров, който губи всичките си правомощия. Да. Той е доскорошен председател на КЕВР. Очаква се решението на Конституционния съд да бъде обнародвано и да влезе в сила реално 3 дни след самото обнародване на това решение в Държавен вестник. Но на практика в момента КЕВР няма председател. Оттам от ГЕРБ казват, че хаосът е факт, цитирам. Теменушка Петкова пред Нова е говорила тази сутрин, премиера Иванова. И освен това алармира, че цената на природния газ за август не може да бъде приета, защото на практика комисията няма легитимен председател. Да, това беше изявлението и на бившият вече шеф на КЕВР. Иван Иванов. Във връзка... Не Иван Иванов, както ГЕРБ наричат противоконституционния шеф на КЕВР. Говорите за Станислав Тодоров. да, точно така. Това беше и негово изявление вчера. Действително, към настоящия момент цената за август на газта не е приета. Но ние за това сме тук в парламента, за да може да задвижиме процедурите и в крайна сметка да имаме един КЕВР, който да може да се справи с ситуацията. Кога ще задвижите тази процедура? Да, кога ще задвижите тази процедура? Вече от Възраждане, като ваши опоненти в пленарната зала, казаха за пореден път своите тези провали, дайте да се явяваме на избори и да приключва това нещо. Естествено, това е говоренето на Възраждане от първия ден на настоящият парламент. Социолозите помагат с резултатите, които им дават на същите. Политическа сила, която се отчита всъщност добри резултати по отношение на нея и добри проучвания, е нормално да иска изборите. По отношение на хаоса, аз считам, че всичко работи абсолютно нормално. Кога ще се избере нов председател? Нов председател, кога виждате вие това нещо да се случи, да се избере? До края на този парламент трябва да бъде избран нов председател. Съответните процедури ще бъдат извървени по възможно най-бързия начин. Господин Димитров, ако трябва да кажете дали назначението на Станислав Тодоров е грешка или не, с оглед развоя на събитията и решението на Конституционния съд, какво бихте казали? Разбира се, че не е грешка. Обстоятелството, че са допуснати грешки в самата процедура по отношение и на неговото избиране, действително е проблем, но господин Тодоров, като човек, като специалист и като професионалист, отговаря абсолютно на профила на отговорната длъжност, която е
шеф на КЕВР, така че аз не мисля, че чисто като личност това беше грешка, а за другото се произнесе съдът. И аз като юрист и като адвокат не бих коментирал решението на съда, още повече на конституционния. Още един цитат от госпожа Петкова. Всяко едно заинтересовано лице може да обжалва решението на Комисията за енергийно и водно регулиране при тази ситуация, в която Конституционният съд е оповестил финала на правомощията на Станислав Тодоров. Като правна възможност това е така. Дори да не беше обявен за противоконституционен неговият избор, то отново всяко едно лице може да обжалва пред съда. Съдът е за това, за да може всеки, който счита, че са му нарушени правата по някакъв начин, да ги защитава, но абсурдно да се твърди, че едни такива дела биха довели до положителен резултат за този, който ще ги заведе. Добре. Тъй като са взети решенията с пълно мнозинство на комисията, гласът на господин Тодоров не е решаващ при тези гласувания, така че такава опасност няма и ако някой тръгне да води такива дела, е много вероятно просто да направи едни разноски за дела и така нататък, които няма да му бъдат възстановени съответно. Още една тема да обсъдим. Повдигнаха от Възраждане преди малко от кулуарите, а да. Предишния ден я повдигна Михаил Миков, бивш председател на Левицата, да. По-настоящем вече не е и член на БСП. Той каза така, да не се окажем в ситуация, в която си плащаме неустойки за това, че не получаваме синьо гориво от Русия. Преди малко Цончо Ганев от Възраждане спомена за някакъв международен одит, т.е. на международна компания одит, в който пишело как ние сме прекратили договорните отношения с Газпром и затова ние ще си плащаме сега, ако отидем на арбитражен съд, което най-вероятно ще се случи, а пък Русия претендира за форс-мажор. Значи, ако има... Съд е този, който ще реши кой ще плаща. Не може одит да решава какъвто и да било одит. Не това може попитах да и аз. Каква е легитимността и тежеста на такъв одит? Защото това е много важно. Одит може да прави всеки за всичко, най-вероятно. Обаче, да. Каква е тежеста на този няма документ? Такава, няма такава. Одита е нещо, което да ви даде информация и ясна представа, когато вие решите, че трябва да... Да водите арбитраж или да не водите арбитраж, съгласно юристите, които ползва съответно и правителството, и Булгаргаз, няма такава опасност. Всички условия по договора се спазват от българската страна, точно така както са договорени. Имаме еднократно изменение по отношение начина на плащане от страна съответно на Газпром, което не е по наша вина. Съответно, лично аз не виждам... Не виждам проблем и не виждам вариант, при който българската страна да е виновна за прекратените доставки. И да си плаща за това, че не получава доставки. Това е просто едно предизборно говорене, което нали, колегите, които си мислят, че отиват на избори, го правят, но може би са сложили малко каруцата пред коня, ще видим. Ами дано да не се поставяме и да не сме поставени в някакъв момент в тази ситуация наистина. Благодаря ви, господин Димитров, за това, че се включихте в нашия ефир. Благодаря.